strolling in the night, so white, wondering why it's only after dark. In her eyes, a distant firelight burns bright, wondering why it's only after dark. In my heart, a deep and dark and lonely heart wants her and waits for after dark, after dark, after dark, after Браво! Браво, дай ми, виждам, че... Господин Илиев, заповядайте да ви запозная с една моя приятелка. Спокойно, това са истински сбии. Няма никакъв проблем. Момичета са много смели. Не, фалшива е, елате да видите. Забавя, как не? Как не, елате да видите. Напълно фалшива змия. Кой притеснява? Просто това са български усойници. Вие в Америка нямате. Наистина ли ви е страх от змията? Да. Защо? Ако беше лъв, бих се хванал да го... Обаче змията не. Тя наистина истинска. Има пашен. Много пашен. Има пашен. Когато решиха да изтърцуват този танц, всъщност Цвета се страхуваше повече, за разлика от Ирина, която го няма. Страхува. Дори да ги прибереме. Айде, моето момиче. Разрешим, Какво? Какво е смешното? Цецо казва, айде, разрешим. Добре, нека да видим и каква е вашата оценка или по-точно вашия коментар. Господин Илиев. Момент да си събера мислите. Много ми хареса. Страшно начало. Това беше чудесен танц. Кабаре имаше в него много... Ако ни пишете, ще извада змиите. Направо, готов съм. Госпожо Сечанова. И на мен много ми хареса, особено... Вие се изненадахте, като видяхте, че змиите са живи. Не само се изненадаха, ми лошо ми стана и на мен, но... Така, мисля, че... Тъмън си мислих, че може така да получим някакво удоволствие, но тук се шокирах. Тук леко ми минахте повече така възприятието, но момичетата са страхотни, играха страхотно. Композицията на танца беше невероятна. И четирите момичета са справили. Четирите момичета. Да. Господин Евтимов. Реквизита наистина беше страхотен. Аз съвсем други неща очаквах. Две момичета, един страхотен еротичен сън, което аз и господин Илиев трябваше да припадаме тук и вече към средата на танца се ококорихме. Нали, голяма изненада беше, но истината е следната, че те направиха наистина един танц. Имаше по-малко еротика, но танца беше страхотен. Нека да видим вашите оценки. И така, ще видим Ирина и Цвета, какво ще направят нашите 6, една щица, една петица и 5 и 33 средна оценка. Това бяха Ирина и Цвета.